Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Scott Health, една прекрасна здравословна телевизия. Аз все още съм Еленко Ангелов и надявам се да бъда този Еленко Ангелов, който името на дядо ми го задължава. В това предаване ще има само здравословни, полезни неща, които не са задължително вашите. Тук ще цитирам Радой Ралин, той казваше така: съветите, акъла е като подарък. Не е учтиво да не го вземеш, но не сте длъжни да го ползвате. Така че приемете всичко като едни подаръци от нас, Scott Health, към вас, уважаемия зрител. Ще има една много хубава, любопитна, весела, забавна среща след моя дежурен монолог. Ще видите едно истинско лъвче. Но това буквално след минути. Този пясъчен часовник ще ми помогне да не отбразда в някакви самовлюбени монолози. Това, което искам да споделя с вас, е любимото ми на толтеките. Тези древни майя, елита на майите. Дон Мигел Руис е автора, който направи популярно не само в България това книжле «Четири споразумения за щастие». Той изпраска и пето, но това е една друга тема. Това е най-древната психология. На съвременен език, ако сме живели преди хиляди години на Ютакан, този полуостров, на едни огромни каменни блокове са били издявани на техния език, разбира се, четири споразумения за щастие, преди които има един въпрос, ей ти, подминаващия: искаш ли да бъдеш щастлив? Ако искаш да бъдеш щастлив, ако искате, ще използваме думата удовлетворен, защото за много от нас сега щастлив е толкова високопарно, толкова клиширано, че май само ресторант в България. Искате ли да бъдете удовлетворен от живота? Има четири споразумения за щастие. Ако ги изключите директно със сърцето си, те ви гарантират радост, щастие, удоволствие от живота. Обаче, ако ги нарушите тези споразумения, трябва да има наказание. Набързо, като един бял рапър, ще ви ги израпирам. На съвременен език тези четири споразумения, които може да изключите още сега, разбира се, че може да намерите книжелето, има го насякъде, то е бестселър не само в България. Четири споразумения за щастие, Дон Мигел Руис. Но на съвременен език тези споразумения звучат така: те всички са пари, но трябва да ги градираме. Не приемай нищо лично. Не гадай, а питай. Чистота на мислите и на чувствата. И четвърто, прави най-доброто, на което си способен всяка отминаваща минута. Ако за първи път чуват или ви е притоплена манджа, защото сме много духовни вече, 20-20 сме толкова духовни и толкова знаем всичко, но доколко го прилагаме, сключете още сега тези споразумения. Съвсем накратко. Тук млъквам с тези монолози, защото пясъкът изтече не на житейския ми път, а на моя монолог, и е време да ви представя една прекрасна дама с едно прекрасно име — Людмила Тонева. Ти ще ми кажа, защото ще си говорим за фъншуй, ще си говорим за тези лъвчета, нали? Да. Как се казва? Той се казва Кубрат Лорд Люсис Лайенс. Кубрат му е името. Но аз те чух, че го казваш Кубо. Или Куби. Куби. Куби на Галина, да. Прекрасно българско име. Да. Всичките ми кучета се казват с български имена, защото ми е гордо, спечелейки на международни изложби, да чувам български имена. Да. И това е прекрасно. Обаче няма как зрителя да не усети, че в говорът има нещо руско. Не, нямам нищо руско. Просто провокация към тебе. Людмила, кажи ми, чао-чао, нали не бъркам? Да, чао-чао. Това са кучета, които не лаят. Не лаят. Това са кучетата котки, кучетата на Господ. Смята се, легендата гласи, че когато Господ е бойдисвал няколко капки от небето паднало, кучето му ги облизал и той има син език. Абе, точно спорихме от деве с екипа, черен ли е или е тъмносин, тъмносин е езичета? Тъмносин лива. Раждат се с розови езичета, на 20-я ден започват да потъмняват езичетата. Целият екип се влюби в него. Колко тежи в момента? Изглежда огромен. Ами около 15 кг тежи. Ти в предварителния разговор каза, ще доведа едно бебенце спокойно. Ми, това е бебенце на 3 месеца и половина. Бебенце. Просто му мина карантината от ваксинките и му е първия ден, който излиза. Сега споменах вече фъншуй.
няма да бъде тайна, че с тебе сме се виждали, разговаряли сме на тема фъншуй, чисто приятелски. Аз съм гледал твои участия. Ти имаш едно или не две, три, даже имаш доста предавания. Доста предавания, които са свалени от интернет, но просто ги има. Ще ги качеш пак. Как е свързано твоето име с нещо толкова древно като фъншуй и оттам чао-чао? Разкажи ми как е свързано. Защото като се напише фъншуй или се напише Людмила, излиза чао-чао и фъншуй. Веднага те проверих, нали, да, като мой гост. Точно така. Точно така. Ами това са кучетата фу, първо пазители на небесните порти, както споменах. Чао-чаото е кучето на Господ. Съответно, не би трябвало да не се занимавам с това нещо, тъй като занимавайки се в началото преди време с фъншуй професионално, реших, че вместо изкуствени статуетки, аз ще искам нещо живо. Живия вариант са чао-чаотата. И до ден днешен в Тибет черните и сините чаота се смятат за свещени. Използват всички видове чаота за медитация по време на левитация. Свързват се с духа на кучето. Както можете сами да видите, бебе на 3 месеца е достатъчно спокойно за възрастта си. А след като съответно порасне, мини 6-7 месец, то не нарушава покоя на почиващия до него, смисъл на медитиращия. За това ли каза куче-котка? Да. А може ли да се каже и това прословутото лечение, котките отиват на болните ти места и лекуват? Ти вярваш ли в това нещо? Аз съм се убедил. Вярвам, котки, да. Котки, които идват и облегчават болката. Да, защото приемат негативната енергия, докато при кучетата отдават енергия. Котката... Кучетата взимат. Отдават. Отдават енергия. Кучето отдава всичко, любов, енергия, докато котката е по-затворена като животно. И по-тарикат. По-тарикат, да. Естествено, да. Нали знаете принципа на котките какъв е? Какъв е? И стопанина, когато нахрани котката, тя си мисли, леле колко съм велика. Значи съм много добра, много велика, щом той ме е нахранил. Кучето, когато бъде нахранено от стопанина си, си мисли, Боже колко е добър мой стопанин, той ме нахрани. Добре, кажи ми за фъншуй, от кога е твоята любов и професионално? Ти си председател на асоциация по фъншуй, правилно съм те проучил. Да. Първо, има хора, които за първи път чуват фъншуй. Накратко, сега обясняваш на шестокласник. Какво е това фъншуй? И кучето, и фъншуй са китайски или азиатски. Кое е правилно се каже? Ами аз смятам, че това е прабалска наука. Много често съм го казвала в мои предавания. За първи път чувам. Въпреки, че съм гледал твои предавания, това... Курсовете, които съм преподавала по същия начин. Казвам... Фъншуй е българско. Точно така. Древно българско. Древно българско, поради проста причина, че китайците са имали тези 12 животни, но тяхния календар е бил луният несъвършен. Налагам се през определен период от време да правят 13 месец. Така наречения месец на Бухава, на Совата. Последствие вземат нашия праборски календар, с който ние трябва да се гордеем. Съответно, той е един, не един от най-точните, а най-точният календар в света и до ден днешен. Виждал съм такива помпозни заглавия. Българският календара на прабългарите признат за най-точен. Почти всяка година излизат подобни гръмки заглавия и съм склонен да се гордея с това нещо. Когато си обучавах преди много години в Китай и попитах моята преводачка, Лин, ти на кога си родена, тя ме попита по кой календар? По стария или по новия? Кой за вас е новия календар? И тя казва прабългарския календар. Ние наричаме свой битов календар. И съответно те повече го почитат. Те много уважават българите. За българин за китайците означава господар. Добре, да е. Факт е, че това е поредното нещо за гордост, а тук се неглижира, смята се, че това са преувеличени тип, както македонците си приписват всичко. Тук няма място за съмнение. Да. Няма място и за съмнение, че България е много малка държава, но на такава малка държава има най-много енергийни точки. Не случайно лектори от цял свят. Самия ти знаеш, че аз доскоро притежавах голям холистичен център. Имах лектори от България, от чужбина. Не случайно лекторите от цял свят идват да преподават тук и да си вършат медитативните практики в България. Защо? Ние не ценим това. Българина не цени нито историята си, нито енергията, която му дава тази земя. Не уважава абсолютно нищо. Ще направя една паралел с Тибет, че го спомена там. Цял свят знае колко енергийни места и въобще каква мистика и в същото време там хората, може да се направи паралел с тук, също не ценят. Казвам разкази на мои приятели, които и алпинисти, и екстремисти са ходили, са посещавали и знам много истории. Ако реша да излъжа, че съм бил в Тибет, такива истории знам, но по същия начин българина
не е толкова радостен, не цени нещата. Аз предлагам да не гледаме толкова черно, въпреки декора ни и облеклото. Става индивидуално. Всеки един в момента, част от това, което говорим, може да посее като някакво семенце и да избои, да се махне тази обща българина не цени. Като индивидуални личности можем да разцъфтим и да направим отново райска градина. Кажи ми само, фъншуй е пряко свързано с управлението на тази прословута космическа енергия ки, ци, прана. Прав ли Точно съм? Точно така. Наричана по различен начин в различните видове. Като фен на Междузвездни войни няма как да не те попитам. Силата, не, няма как да не си гледала сагата. Да, гледала съм естествено. Може ли да се направи паралел, че силата, освен в шегите, че е Чак Норис в Междузвездни войни, това е същата сила, за която фъншуй ни съветва как да живеем. Да, можем. Можем да се направи. Оттам е дошла идеята на Лукас. Да. Малко хора знаят, че всъщност българските практики са едни от най-силните в цял свят. Кои практики? Българските практики за лечение. За лечение. За различни видове. Аз, между другото, съм направила нещо за теб, тъй като ти наскоро имаше рожден ден. Да. Не знаех дали сега да ти го подаря. Побелявам. Да. Или след предаването. След ефир да не завиждат. Да. Но е свързано с фъншуй. Свързано Знаеш, с фъншуй. Знаеш, какво сетих сега? Когато ми дойде на гости преди време, пиехме кафе, нямаше как да не те използвам. Веднага да ми кажеш кабинета ми кое как е. Подредихме някои неща, някое невъзможно да се направи. Някой просто с корекция. Не е задължително всичко да се променя. Но нещо, което не съм ти казвал. Ти дори на излизането, понеже аз държа много подаръци, сувенири, награди. Да. И поразместихме някои неща. Веднага на излизане си казва, чакай още нещо да ти бъде полезна. Имах една подкова, спомняш ли си? Да. Ти ми каза, ви се, ако обърнеш тази подкова с едни перца, веднага ще донесе пари в дома. Ще събира, да. Ако е... Заклеям, чакай да ми беше сърцето, тук все още. Да. Обърнахме подковата, ти тръгна. Върнаха ми едни 1000 лева, които ми дължаха от доста време. То не е само от... Синхронност. Така, сега най-дразващото, че колкото и след това да обръщаш подковата, не идват пак 1000 лева. В случая но е тогава чисто енергийно с вид наричане, както споменах, са най-силни българските практики. Аз много ги употребявам. По този начин правя амулетите. Само с български практики и наричания. Сега знаеш колко рационални хора ни гледат, хора на науката, които гледат на това като суеверия, корена суеверия, нещо напразно. Но ти в твоята практика, твоите клиенти, твоите приятели са се убедили, че има нещо и то работи. И тук идва прагматизма да го вкараме в релси и да бъде поне малко константа. Може ли фъншуя да бъде една постоянна величина, да не е просто празно суеверие? Може, да. Той ти като председател си далеч от мисълта, че фъншуй е празно суеверие. Това е нещо на векове. Може да се каже на хилядолетия. Може. Да, на 6000 години. Доказал, че бях работи. Се запалил по идзин на времето. Да. Всички тия триграми. До ден днешен имам приятели, които учат в Китай. Това се изучава в училище, дори в военни университети. Идзин, уважаеми зрители, това са тези триграми прекъснати. Нали така, има и хексаграми. Да. Фърлят се три, монети. Които едната символизира горното небето, долната символизира земята, средната част. Част ли от фъншуй? Част от фъншуй и от човека, да, като част от човешката аура. Без средната триграма не можеш да направиш на едно помещение фъншуй, без да се съобрази за живеещия вътре или работещия. Но съответно, ето нещо практически. Ето в момента си в едно прекрасно телевизионно студио. Има неща, които няма как да промениме. Говоря за... В момента на предполагам, ти като професионалист веднага с влизане тук, виждаш ли нередни неща? Виждам. Изброй, но пак ти казвам, че... Виждам. Не, нека да започнем от положителните неща. Хайде, хубавото, че си избрал драконовото място, съответно. Това е драконовото място. Да. Човек с три книги против рептилите съм си избрал драконовото място. Да, и ще обясним защо. Да, защо е драконово място? Ми защото в собствената си кръв, българската кръв, ние интуитивно разбираме неща, които нашите баби и дядовци са правили от самото си раждане. Просто им идва отвътре. Пак казвам, фъншуй в превод е вятър и вода. Вятър и вода. Точно така. Тя дори е цяло... самия роглив, доколкото проверих набързо, е движение на дихание на въздух. Да, който владее
нали, водата, той владее парите, да кажем. Какво се случва? Когато небесният дракон осеменява майката Земя или остатък от неговото дихание, от неговата енергия остава във водата. Владееш ли водата на Земята, ти владееш енергията. Тук се сещам паралелите между Китай, Тибет и България. Каоян, нашия велик цар, освен че пръстена му е с дракон, той самия твърдял, че произлиза от змей, от драконовски род. Опашката, кухокъл на древните българи, това, което успях да поруча, вечна му памет на Божидар Митров ме е съветвал, символизира змия, дракон, да, а не конска опашка. Говоря за тази опашка. Кога е създадена годината на българската държава? 681 е прията, но вече се намериха доказателства много по-назад, че съществува империя, да кажем, на българите. Тогава е годината на змията. Какво символизира? 681 е годината на змията. Какво символизира? На змията. Да, какво символизира змията, знаеш ли? Мъдрост. Абе, дано само това символизира, защото ние сме една от най-древните държави, няма как да не символизира. Символизира в... Ние сме православна страна и змията, тази древна мамя, която мами цялата вселена. Като всяко нещо има и двоен аспект. Нали? Но нека да гледаме дракона от към лечение и от към... Ние, българите, не правим разлика между дракон и мамя. Ламята е тая, която унищожавала посевите в легендите. Събрал съм не десетки, стотици подобни, да, предания. Това ми беше страст, фиксация преди 10 години, за да направя една трилогия, посветена изцяло на рептилската трилогия, кореспондираща с лимбичната система, R-комплекса. Раздал съм Добре, се много. Тогава защо най-личната мама в селото се е женила, се е омъжвала за дракона, момъка, най-личният момък в селото? Много, много изместваме. Защото той е бил най-силен, най-умен, най-можещ. Сега има два аспекта, проучвайки фолклора и български приказки, които изцяло кореспондират с китайската космогония за богинята Фукси, с брати, опашките са преплетени като ДНК, милиони, да ще не кажа милиарди азиаци все още вярват, че са създадени от дракони. Звучавал съм нагите в Индия, читахури в Африка, да, горе Скандинавия, всичко се базира също на рептилски култ, да не говорим за Америките. Навсякъде е най-съща змейова приказка. Те биват два вида, какво в този дуален свят. Добри и лоши. В българските приказки още от дете помним, че има и добри змейове, които са ни защитавали, но тук и като един антиконспиратор си казвам, а те пак като рекетьори, дай на мен, аз ще паза от другия. Така, но да се върнем специално в фъншуй и специално в нашата телевизия Code Health. Какво би, си част от екипа ни, сега си част от екипа ни като гост, но какво би променила, гледайки? Мястото на госта. Мястото на госта да не бъде тук. Да. Да си дам драконовото място. Не. А къде да го разположим? Просто може би нататък в другата част на студиото да се обособи. Както казах самото начало като застраховка, на теория много добре, но на практика почти невъзможно. Да. И тук е мястото да дадем съвет на хора. Аз съм бил свидетел хора, които изтрещяват. Не само от фъншуй, от хороскопи. В хороскопа му днеска пише, нали, там не давай пари, той проваля сделка. Да. Мога да говоря конкретно с хора. По същия начин и фъншуй дава неща, които да неутрализират. Как бихме неутрализирали с нещо по фъншуй? С параван. Правим един параван и може да се неутрализира това. Да. Примерно да кажем отзад връх на планина, стабилност, сигурност, защото в случая, когато водещият е с гръб към вратата, то е изпитване сигурност. И това е цялата работа. Идеята, благодаря ти, това е цялата. Нали... А как е свързано това лъвче? Това са, те са кучета лъвчета, известни кучета, като лъвчета. Кучета, точно така. Как преживява лятото с тази козина? При мен горе в планината преживява много добре, когато живеехме в центъра на града на климатици. А кажи ми, колко кучета имаш в момента? 20 кучета имам. Всичко е чао-чао, лъвчета да искаш. Ами лицензиран разведник, само чао, една порода развежда. А как е свързано пряко с фъншуй? Това е любимото куче на твореца, на създателя на този свят. На създателя, точно така, като искам да отбележим, тъй като малко хора са чели и знаят, че фъншуй няма нищо общо с религията. Фъншуй почита религията на определения човек. Тя, като наука за хармонията между човека и природата, тя е добра за християни, будисти, мусулмани, за абсолютно всички. Кучето фуа в случая е първопазителът на небесите. Само да уточним, чао-чао и фуа е едно и също. Да. Чао-чао, по-скоро европейското име. Чао-чао, или... значи кучето
не се знаели как да го наричат. Има много предания и легенди за него. А превод има ли чао-чао? Са на български и на италиански ясно чао-чао. Да, не, превод няма. Наричали са го голямо червено куче, тъй като те са пет свята най-разпространени червения. Голямо червено куче, използвали са го в Тибет по време на война. Войните са ходили с тяхните кучета, котки, защото са безшумни, както сам ти виждаш. Затова тренираща... обичам тази порода, защото са безшумни. Кучешкият лай като един невротик ме побърква, както и повечето невротици. И съм благодарен на моите съседи, че се съобразиха и от тази страна, и тук, че си взеха други кученца, които не лаят. Това не е важно. Добре, да може ли ти да идваш от време на време в нашото студио тук, в тази здравна телевизия, да се поразходи малко кобрат и да изчисти негатива? Може да. Обещаваш? Мога. Обещавам. Сега не ти е само си имала десетки участия. Аз съм гледал, но за първи път чух това, връзката с България. Явно пропускам и не е лошо да се претоплят някои неща. Има ли въпрос, който до сега да не ти е зададен и ти да искаш да ти го зададат? Свързан с чао-чао, с фъншуй? Има ли такъв въпрос, който много искаш да ти го зададат? Ми принципно всички въпроси са ми задавали. Но ме питат за разликата между тези, които развъждаме лицензирано в клуба и тези, които се продават по различни борси и така нататък. Разлика съответно, освен в типажа и визията на кучето, самите ви виждате, че то е коренно различно, и в здравословното състояние. Все пак нашата идея на развъждане на тези кучета, освен че ни пазят енергийно, моята идея, на колежките ми идеята е, втората моя идея, да изчистим породните заболявания, които всяка порода си има свои собствени породни заболявания. Ние ги изчистваме, като тестваме. В България сме направили задължителни всички тестове. Тестваме за породни заболявания. Едно обещай, куче. Обещай. Значи като стане за болести, веднага те прекъсвам. Обещай, да, че ще ни дойдеш отново на гости, защото ми става по-малко от минута и половина. И искам да я запълним с нещо максимално полезно. Кажи ми ти, в цялата тази телевизионно-пандемична, никой не отрича епидемията от грип, би ли дал, без да ги налагаме на уважаеми зрител, ти как се справиш здравословно 2020? Справям се прекрасно здравословно. Първо, аз не се разболявам, защото съм се отдала на природата. С 20 кучета енергийни пазачи. Преди тях дори, докато се опитвах да угодя дори на най-близките си, да не поглеждам себе си, защото в хармонията в крайна сметка е вътре в нас. Да. И ако искаме ние да променим околното с пространство, то неминуемо трябва да променим себе си. Прекрасно го казвам. Ако не ни харесва къде живеем, какво се случва около нас, просто изкарваме се от ситуацията, от място на комфорта. Когато се изкараме от място на комфорта и сме част от природата, валежи, пекна слънце и всичко, тогава мислим по съвсем различен начин. Ти си един много духовен, мистичен човек. Нали, приемаш конвенционалната медицина, би се посъветвала при някой, не дай си Боже, сериозен проблем. Какво правиш първо? Доверяваш се на народни обичаи и фъншуй или ще потърсиш специалист? На себе си се доверявам. Първо на себе си, на твоята интуиция. Да. Това е твоя начин. Гледам определени неща, не позволявам телевизията да... Моля си, телевизията е много образователна, като се пусне някъде... Аз като искам нещо... Ти отиваш и хващаш книга искам в спалнята. Да... Добре, искам да чета книгите на Еленко Ангелов. Благодаря ти. На Еленко... Искам да гледам предаването на Еленко Ангелов. После ще дам парите, благодаря ти. Люси, благодаря ти. Целувам ти ръка. После ще я целуна сега в тази епидемия, нали? И забраниха и да се целуваме. Да. Обещава си, че ще дойдеш. Да, Кобрата е най-прекрасното куче, всички се влюбиха тук. И ще им липсва, още сега усещам, че им липсват. Тази козина, постригва ли се, последен въпрос? Не. Не се пиеп? Не. Уважаеми собственици или бъдещи собственици на чао-чао, само от лицензирани професионалисти, хора, които могат да ви дадат точно такива ценни съвети, не ги постригвайте, не ги правете на лъвчета. Благодаря ви.